Чакай са. Днес нещо отгоре, чули? Ето вали, какво ще правим? Не знам какво ще правя без моя дъжд. Той е за моето видео. Но не мога да го спра. Сега какво ще правим, кмете? Здравейте, аз съм кмет Венци Цонев Костов, който днес ви представя дъждът, който вали днес в града. Много е зле, днес е много зле. Да му се не види. Защо така? Защо? Чакай, аз ще го държа. Защо е така? Аз ще го държа. Защо е така? Защо вали дъжд в града? Защо вали дъжд в града? Град Дебелец, валя дъжд. И то голям, много голям. Голям колко зомби. Вижте, зомбита се идват. Кажете, зомбита, какво става? Да? Днеска вали и не можем да се приберем. Така ли? Извинете ме, но много съжалявам. Днес ми е така щастлива, че